Нашият кораб благополучно се отлепи от кея, след като наблюдахме представление по опит за самоубийство в онова зеленото нещо от един тип, който се мъчи всякак да се самоубие в него. Изведнъж баба Галя в кадър забеляза, че кораба ни се отлепил и всъщност плува настрани. Защото ние плуваме по дължината, това е дължината на кораба, а той плува настрани сега, той се отдалечава от пристанището страничком. Според мен ние сме на някакъв особен вид амфибия, а не както си мислехме първоначално през океански лайнер, който видимо плува настрани. И това взема да става все по-бързо и по-бързо. Жоро няколко пъти се опитва да падне от палубата и аз ще му помогна най-накрая. Но той като стане работата сериозна, веднага се отметва. Чайките се бият неясно, те не са чайки, ами каквото са там. Галя, как ги наречете? Птиците. Птиците. Чайките, да. Галя се съгласи. Една кръвтаче в тех двете, ще знаеш. Виж една чайка. На трето, четвърто прочитане почва да се съгласяват. Виж една чайка е там, която току-що се потопи. Все още естествено нямаме яснота по въпроса на какви екскурзии ще ходим ние останалите, освен Наташа. Тя е единствената по-ориентирана от всички ни. Но се надяваме този въпрос да се разреши в близките 48 часа, ако не в близките 72, защото след това ще се връщаме на обратно вече. Така че, щом разтоварят тези данни, вероятно вече ще имаме яснота по въпрос. Подминаваме един кораб-ресторант или нещо друго. И там са всички изпращачи. Съжалявам за всички вас, които не ни гледате, които ни гледате, че не сте там да ни махате с ръчичка, за да може и ние да ви махаме. Но да знаете, че ние си изкарваме много год, въпреки че за сега не сме записани на почти никаква екскурзия. Галя, естествено, като има познати във всяка точка на семейството, ако не синове или дъщери, то случайни познати, успява да си намери някой, на който да помаха и от чудо, вижте, някой отговаря. Някой в зелен половер и отговаря там. Галя е невероятно популярна и ние се го знаем. Жоро в любимия си стил е захапал перилото и е доволен. Езика му е много бял и за да се разсеете малко от белия цвят на езика му, ще ви покажем кафявия цвят на ушите. Сигнал от кораба, че всяка лодка застанала пред нас ще стори това само на свой собствен риск. Жоро, не забравяй да помахаш също, ако искаш да станеш популярен като баба Галя. Според мен това е просто упражнение по линията на другара Брежнев. Може да се окаже, че те са някакъв вид роднини. Я па Галя. Я па Наташа. Я па Жоро. Я па Жоро. Я па я. Whack-a-mole, whack-a-mole. Ние ако бяхме станали на слънчевата страна, може би щяхме да направим още по-добри снимки. Изключваме.